Здравейте хора, аз съм Хиро и вече се казвам Материали XBG. Това е информативен клип да кажа за промените в ченела. Съжалявам, че от доста време не бях снимал, може би 17 дни, но имах затруднения и заради това, но вече снимам всеки ден. Днес може би ще има качени 2 клипа, този и още един ще има качен пак на South Park. На South Park съм превъртал малко, но това беше, защото снимах друг клип, но той не се получи и заради това така стана. Но този се получи и ще го кача до вечера към 9. Тук сме в PvP България. Падай. Чакай, аз скоча долу. Кой? Ще махна тук съвсем. Защото ти не разбрах такова нещо. Добре, и това беше от клипа, хора. Надявам се да ви е харесал клипа. Не забравяйте да се абонирате за мен, ако ви харесвам. Все пак съм качил само един клип, така че не знам ако ви харесва. И ако ви харесва този клип, дайте лайк и чао!